Здравейте, здравейте, мили хора! Включвам се точно на време за началото на Face Yoga клас. Надявам се, че се виждам, чувам и че до броени минути нещата ще стартират във Facebook. Ще бъдете на линия вече и вие. Малко настройки преди да започнем. Как сте? Как се чувствате? Малко има забавяне. Надявам се всичко да бъде наред. Това, което виждате на вашите екрани като коментари, може да се включите в групата Face Yoga за начинаещи, там където нещата общо взето се случват така с акцент в Face Yoga-та. Другото, което виждате на вашите екрани, това е моята страничка. Добре дошли на нея всъщност. Вече 4 години се занимавам с въвеждането на жените в света на красотата по начина, по който е естествен и приятен, по начина, по който трябва да бъде едно чувство за красота, едно чувство за грижа за себе си, за здравословен и красив начин на живот. Така, добре дошли. Започваме след лятната ваканция, след тази дълга пауза. Се радвам да бъдем отново заедно на моята страничка и в групата Здравейте, момичета. Радвам се да ви видя и на живо. Новото през този сезон в Face Yoga клас ще бъде точно това, че всяка неделя в края на месеца, всяка една неделя в края на месеца ние ще се събираме на живо в страницата, в групата, така че отделете ми половин-един час, 10 часа точно ще бъда на линия, за да може директно да си контактуваме. За всички вас, които имате абонаменти или искате да се абонирате, защото нямате възможност в момента да ми отделите в неделния ден половин-един час, има записи, за които може да се абонирате. Пускам линк в видеото в момента и ще се абонирате. Какво се случва в Face Yoga клас? Тези от вас, които ме познавате, знаете, че много държа на стриктните упражнения, на това да осмисляте всяко едно нещо, което правите в живота си, в грижата за вас, в грижата за себе си. Фейс йогата не са просто упражнения, които да тренирате, които да прилагате. Фейс йогата не е козметика, не е средство, което е рекламно и дава бързи резултати. То е нещо, което се осмисля, нещо, което да превърнете в начин на живот. Така че тези от вас, които все още не са запознати с метода, заповядайте в групата Face Yoga за начинаещи, където бавно и полека ние се запознаваме с този един вид много древен начин и правилен начин за грижа за лицето. Темите днес в Face Yoga клас са как да се грижиме за нашия врачия, за гърба и как да бъдем в най-добра форма, за да имаме правилна позиция на лицето, на главата като цяло, изобщо всичко това, което е жизнено важно. За мен в началото, когато започнах да се занимавам с йога, в интерес на истината, беше много трудно за осмисляне това как аз ще имам
ще мога да работя с лицето си само чрез тялото, осанката и като променя начина по който седя. Това е така един ключ, който крие тайната за хубавото лице, за хубавата кожа, за хубавата осанка. Това е положението на тялото. Не случайно това е програма номер 1 в моите програми и тя е напълно безплатна. В моя сайт може да я откриете. Стойка и осанка и положението на тялото е основен ключ и връзка към това ние да имаме хубаво лице. Така че нещо, за което трябва да се погрижиме, това е правилната стойка. Наричат гърбицата, изкривяването на гърба, на лицето, техник, вдовишка гърбица, биволска гърбица, защото с течение на времето, когато ние не обърнем внимание на нашето положение на тялото, тук нещата се вкученясват, те стават на камък и съответно закостеняват и образуват масни натрупвания, образуват най-различни захващания на сухожилия и това води до ограничаване на движенията, липса на мобилност, на гъвкавост, води и до болки, което предполагам, че много от вас изпитват. Какво трябва да направиме? Ще си вържа косата, за да имате по-голяма видимост на това какво се случва с упражненията и с това къде точно се намират нещата. Първото, с което искам да започна в всяка една моя лекция, било то на тема гримиране, било то на тема фейс йога, искам да знаете, че нашето лице не е само това, което виждаме и ако имаме коса, разбира се това. Нашето лице не е това само. Нашето лице е всичко това, което са тъкани, мускули, осанка започва от тук, от гърдите, благодарение на нашето деколте, шия, бузи, скалп, врат и шия. И общо взето всичко това, което започва от тук. Това е фейс йога, това е нашето лице и действително започва от гърдите. Всичко в нашето лице, в нашето тяло е свързано, така че бъдете сигурни в това, че когато дори не пипате лицето, но работите за рамене, гръб, шия, врат и изобщо глава, вие работите и за това да имате правилна структура на лицето. Споменах, всичко в нашето лице е свързано. Нашето лице е 360 градуса от тук до тук и трябва да е мобилно, да се върти, да е в правилна позиция. Всичко на вашия. Ще ви покажа на записа точно кои мускули работят. Как да се противопоставиме на технологичната гърбица, на биволската гърбица. Това са едни прости масажи на точно тази болезнена точка за много от вас, подутини. Много лесно може да се тествате, ако при това движение имате болки. Ако при това движение усещате твърдост, усещате напрежение, усещате болка, то значи имате проблем с начина, по който седите, с всичко това, което
правите в ежедневието, загледайте се, много е важно стойката ви да е правилна. Най-простото упражнение това са масажи по този начин до постигане на мекота, умекотяване, примахване на болка. Може и по този начин, ако ви е по-удобно, поддържате си ръката, защото ще ви боли и тя. И масажирате. Приятно е усещането. Най-вероятно го правите всеки път, когато усетите болка или преуморяване. Няколко минути за загряване на тези зони са достатъчни преди да започнете с упражненията. Тези упражнения, които сега ще ви покажа, те са ключови и ви съветвам да ги правите всяка сутрин, като станете от леглото и общо взето всеки път, когато се уморявате. Загряващи са, усещате как се затопляте. Става приятно усещане. Може да минете и напред, защото ето тук рамената са ключа между два мускула, платизмата отпред и предните мускули и трапецовидния мускул отзад. Тези от вас, които следите страница, групата, знаете, показвала съм ви неведнъж тези упражнения.